Към предишното ви битие на заместник финансов министър, защо, когато започнаха проблемите с корпоративна търговска банка, премиерът Орешарски, който знаем е финансист, и финансовият министър Петър Чобанов тогава, отказаха да вземат мерки да спасят банката? Имате информация, предполагам, и ви питам, защото всички помним, че по същото време финансовият министър подпря една друга банка и я спаси от ликвидна криза. Аз не мога да отговарям от името на финансовия министър Петър Чобанов. Но бяхте част от неговия екип и най-вероятно решенията но това... са взимани колективно в финансовото министерство или еднолично. Как? Не са взимани колективно, с мен това не е дебатирано, не е консултирано, то не беше консултирано, както знаете, и с политическата сила БСП, която беше предложила господин Чобанов за министър. Така че тези въпроси е хубаво към него да ги зададете. Отправихме покана, имахме обещание, че ще участва днес в предаването. За съжаление, в последния момент, минути преди началото на предаването, казаха, че отказва. Не желая, не знам какви са аргументите. Съжалявам, аз мога да отговарям.